Здравейте! Отново са налични тези чудесни сандали на VipStar, които са с LockMax ходило, което позволява стъпване на пръстите, след това на петата, плавно и краката не усеща тежестта на тялото. Ето я стелката, добре се вижда, анатомична, дишаща, от естествена кожа, не се пързаля и е много удобна и не поти краката. Шити и лепени са, за да са по-здрави. И разцветката е в бяло и тъмно-синьо. Много приятна и свежа комбинация за настъпващото топло време. Дай Боже да е скоро. Номерата са от 36 до 40, а цената е 28 лева. За въпроси, поръчки или някакви други запитвания, пишете под видеото. Ще отговорим на всички. Чао!